Хора, толкова съм щастлив. Имам 2000 робокс. Как съм го направил? Това вече е история с Free Robux. Guys, Free Robux are fake. Don't do this. Don't try to get free Robux. This only gonna glitch your computer. So, how to buy Robux? So, I will speak Bulgarian because the people don't know how to buy it. Добре, хора, значи, за да си купите Robux, трябва да си изберете каква карта да ви е. Каква ви е картата. Ако имате Roblox карта, цъкате тук, Continue. И там ще си редимнете кода. Ако имате PayPal, просто PayPal. Ако имате дебитна карта, това е Rixty, не се знае какво. Или Visa, Mastercard, Credit Card. Това има много значение каква ви е картата. Например, Visa, Mastercard, такива. Ето, аз имам 2000 вече. Така, на картата ви трябва да си напишете името с главни букви, всичко. Тук къде живеете, какъв ви е City, Postcard, такива United States ли ви е, България ли е. Тук Credit Card Number, в смисъл някак се е така слято трябва да ви е и отзади на картата ви 3 буквички трябва да има. Хронометъра. Още взето така се прави. Тук трябва да напишете каква ви е, до кога ви е датата, например до 2018. В смисъл, кога ви е издадена, в смисъл, издадена, кога ви са вкарани парите и до една година след това трябва. Тук може да си избирате Builder Code, не ви препоръчвам, защото ще ви тегли от парите още. Така че, по-добре си взимайте по 2000, молете майките си или бащите си за нещо. Е така. Ако съм ви помогнал, дайте едно малко лайкче. Тук просто си напишете имейла, номера задължително с 003 или каквото и да е на България. Zip Postal код 9000, например, или каквото ви е там за вашия град. First name, last name, например, Тошко. Ама с главни букви. Тошко. Но трябва да ви е на английски. Тук България, Бургас, такива Варна, Пловдив, София, такива. На английски всичко трябва да ви е тук. И когато цъкнете Submit Order, тук си напишете картата, казах ви с лято. Тук 3 букви отзади на картата ви, не 3 букви, ми 3 цифри трябва да има. И трябва просто Submit Order. И то ще ви излезе това. Ще сте направили всичко както трябва. Тъдно много да съм ви помогнал с това. Аз бях Феликс. Да, съм ви помогнал как да си байнете Robux. Това беше всичко. И дайте по един лайк, сабскрайбнете се за моя канал. И голямото пълне ще започне скоро.